Шлагер Рандево 90,5 FM. Сега по Шлагер Радио, 12 минути след един, имам удоволствието да направя нещо за първи път, откакто съм в радиоефира на Русе, а то е от 20 години. За първи път ще разговарям с балерина и то каква. Да ви представя Силвия Томова, директор и хореограф на балетната трупа на Държавна опера Русе. Тя има над 90 изиграни роли в националната опера и балет, не греша, нали? Фитка опера и балет. Да, здравейте. Добър ден. Добре дошла. Благодаря, добре заварям. Бързам да ви споделя в началото нещо лично. Когато бях малка, много си мечтаях да стана балерина. Повечето малки момиченца го правят, но аз наистина исках. Тогава ми казаха, че съм дюстабан и не мога да се занимавам с балет. По-късно разбрах, че това едното не изключва другото. Не, не е проблем. Да. Но имаше такива години, в които се считаше, че плоскостъпието е проблем. Наистина има болка, но тя се преодолява и с вода успява да се вдигне, така че даже е полезно. Аз но има казал. Болка в началото. Има, да. Да. Има, да. Е, може би това е и някакво друго преодоляване. Еми, знаете, че всяка трудност се дава и всяка болка, за да ставаме по-силни. Но и до ден днешен много обичам класически балет и винаги гледам, когато мога. Разбрах, че ви предстои турне по европейските сцени. Разкажете ни, кои държави ще посетите, кои сцени? Първият ни спектакъл ще бъде в Люксембург на 26 април. Ще представим... Съвсем скоро. Да. Ще представим балета Лебедово езеро. На 28 април сме в Хаселт. Пак представяме Лебедово езеро. 29-30 сме в Антверпен. Първия ден представяме Жизел. Втория ден двоен спектакъл на Лебедово езеро. На първи вече сме в Гент, където отново има Лебедово езеро, с което приключва турнето и се тръгваме към Руси. А как стана така? Как ще се осъществи това турне? По чия покана? Все пак европейските сцени са доста претенциозни. Публиката там... Да, съм благодарна на госпожа и господин Нешеви, които проявиха интерес към Държавна опера Русе и конкретно в последствие и към балета, защото по принцип те до този момент са изнасяли само опера. Да, кои са и симфонични. Ми, те са българи, които живеят много отдавна, продуцират спектакли. Явяват се, да, продуценти, посредници между големи агенции и всъщност така чрез една голяма френска агенция успяваме да постигнем този успех, защото това безусловно е успех. Безусловно, за да. Появата на който и да било балет, за нас специално и за мен е, признавам си, това беше някаква цел още с появяването ми. След като ще направим трупа, тази трупа не само да израсне на местно ниво, градско, регионално, национално, да може да бъде показана и на световни сцени. Това са много хубави театри. Да. Много големи сцени, аз ги познавам тези сцени много добре. Ви сте играла? На някои от тях, да. На някои от тези сцени съм била, в Люксембург съм била в международно жури на балетния конкурс. Така че в общи линии знам тези театри много добре и това наистина е едно голямо предизвикателство за мен, за трупата, за Русе, за всички нас. Толкова ви се радвам и ви желая да се представите наистина достойно, а не само вие, вие ще представите и нашия град. Ами, вижте какво. Значи аз съм по принцип човек мисионер. Така, с такова чувство съм живяла винаги цял живот. Това е приятно усещане, нали? Ами, не знам дали е, но явно е някакво призвание. Да. Нали? То, явно това не се изгражда, не се учи. А пък и така моя скромен опит, тъй като аз съм възпитаник на
Петербург на Академия Ваганова и може би това също оказало влияние, защото аз 6 години съм учила там. Руската школа е, да, може би най-сериозната наред с френската балетна. Говорейки за школа, говорим за всичко, за средата, в която се намираш, условията, в които се учиш, личностите, с които се срещаш. Мариинския театър отсреща от другата страна, Малът театър, безкрайни симфонични изпълнения, театри, нали, много наситена една направо програма. Направо ви завидях. Тоест от тогава успявам да съм научена, нали, не само да работя за себе си, но и че тази, че това е много голяма мисия, да си артист, балетист и въобще е човек от изкуството, защото само по себе си това е, изкуството е много велико нещо. И то е връзката ни с Бога. Да. Щях да ви запитам какво е и за вас балета. Да, и между нас. Щях да ви запитам какво е за вас балета. Разбрах, че е мисия. Е, всъщност това в последствие се получи, защото когато си изпълнител, т.е. когато аз трябваше да танцувам моите роли, е значително по-лесно, защото тогава отговорността е само единствено за себе си. Много, а сега се, за колко много човека се, носи отговорност? Много се вълнуваш, много се подготвяш. Нали, аз съм била винаги изключително прецизна, претенциозна и взискателна към себе си, както съм и към всички трупи, в които съм работила, както и към моите артисти. Така че балета просто е начин на живот. Мисията се появява в последствие, когато минеш от другата страна, на другия бряг, започнеш да работиш с ученици, с деца. Да, стоиш от, да, вече да ваеш, да креатираш. И много е приятно, когато виждаш, че пред очите ти, благодарение на твоите знания и умения, някой започва да цъфти. И това е чудесно. Аз имам доста ученици, които са по света, и да, при ми, и Берлин, и в Хелзинки, да, и така. Тоест, браво. И в последствие така се случва, когато и поемеш една трупа като директор, да кажем. Всъщност да си директор е само отговорности. Нищо повече. Ще продължим след... Всъщност това е валса от Спяща красавица на Чайковски. Аз ви споделих, че... Аз съм челиска, но по облигатно пиано съм го свирила на пианото. Той е валс и много си го харесва. Той е много красив. Много е красив. Нека да го чуем. И безкрайно сега популярен. Живко Петро. Шлагер Рандево 90,5 FM. 24 минути след един, това е Шлагер радио, Русенското радио. Аз съм Диана Димитрова и при мен в студиото е Силвия Томова, директор и хореограф на балетната трупа на Държавна опера Русе. Силвия се оказа един много приятен събеседник, много интересни неща си говорим тук. Може би сте гледали този невероятен филм «Черния лебед» с Натали Портман, да, за който тя получи Оскар. Наистина голяма роля изигра, много тежка според мен, много добре. А това е моя преценка, разбира се, че много добре влезе в образа. Там се видя доста тежко да практикуваш това изкуство. Така ли е? Да, трудно е. Балета е изключително тежко. Физическо натоварване преди всичко. Mm-hmm. Затова и нашето обучение е 8 години. Тъй като има правила. И за да накараш тялото правилно да бъде обучено, натренирано и да мине през всичките тези етапи, така медицински изчислено, че това е периода, в който можеш да започнеш да натоварваш детското телце, нали, след 10 години. След 10 години. Че тогава вече костната система е достигнала, независимо от това, че тя расте, зряло, да, тя е силна, да, и мускулатурата и може да поеме подобно натоварване. Докато при музикалния инструмент е на 5 години вече може да се започне. И нашите момиченца и момчета ходят от 3-4 годишни по школите, но в школите не е същото натоварване, както е в професионалното училище в никакъв случай, защото те там са от сутрин до вечер, там учат всичко и имат много наситена програма. Там учиш класика, учиш характерни танци, учиш исторически танци, учиш дуетен танц, репертуар, практика, готвиш се за конкурси, имаш изпити ежегодно, т.е. учиш се на много неща, не само на балет, но на една изключителна дисциплина.
творческа, на отговорност, трудолюбие, на конкуренция, защото от пети клас ти диша съседа в врата, нали, и казва, аз искам да съм по-добър или по-добра. И ако не играеш по 8 часа на ден, няма да ти се получат нещата. Еми 8 часа не е задължително всеки ден да се играе. Програмата обикновено трябва да бъде разпределена нормално между корде, балет, солисти, първи корифей, така че да може да има и някакъв отдих между репетицията. А кои са качествата, които са задължителни за балетиста? Балерината. Още на първия изпит, за да повлезеш в балетното училище, той е медицински. Да. На който изпит лекарите, които са поканени в комисията, проверяват как е, в какво състояние се намира тялото на детето. Mm. В смисъл, дали има някакви изкривявания, дали има някакви проблеми, които ще му създадат проблеми. Има ли такива, децата не се приема, защото е мъчително много. Да. Но, иначе, нали, следващия вече изпит, ако преминеш това и се оказва, че всичко е наред, еми какво се казва? В Петербург така ми казваха шаг, т.е. колко високо можеш да си дигнеш краката, много добре да се въртиш, да, и много добре да скачаш. След това вървиме къде. Това са трите базови неща, които трябва да има всеки един. Да си дигнеш високо краката, да се въртиш, да, може, и да скачеш. Не само да ги дигнеш, да ги задържиш, защото има много големи движения, баланси на палеца, на пуанта, нали? Така че това е да се завъртиш, да скачеш. Отделно трябва да си музикален, защото цялото изкуство е свързано естествено, с ритъм и това не може и да, музика. Да, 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 ми може. Но да си артистичен. Комплексни качества. Трябва да си преди всичко, завършвайки училището, ти взимаш в свои ръце занаята. Оттам нататък в трупата започваш да си изграждаш като голям артист, правейки роли. И тогава вече на предна линия би трябвало да излезе големият ти артистизъм, подплатен с всичко това, което казахме. Железна техника. А хореографията, искам да питам, тя учи ли се или е въпрос на талант? Трябва да го носиш. Това въображение, това творчество. Аз лично смятам, че хореографията е някакъв вид талант. Разбира се, ти трябва да непрекъснато да се образоваш, да четеш, да се усъвършенстваш. Ако трябва да отидеш и да учиш, разбира се, винаги там, от когато можеш да вземеш нещо повече от това, което ти самия знаеш. Да купиш, така да се каже. Нормално, той да. Христос е казал, дай за да получиш. Никога не получаваш, а после да даваш. Не е правилно това. А кои са най-силните ви роли, Силвия? По ваша преценка, разбира се. Аз, то е в периодите различно. Не зная, така сложно е винаги, като кажеш коя е най-любима или такава. Нямам. Разбира се, върха на изпълнението за една балерина, това е Одета Одилия в Лебедово езеро. Но аз бих казала, че ролята на Аврора в Спящата красавица не е никак по-малко трудна, както технически, така и като изграждане на роля. Но иначе имам страшно много любими образи. Маргарита Готие в Дамата с камелиите, Поли, Елина в Козия рок, да, много в Нестина арка. Аз толкова много неща съм изтанцувала, че даже сега, така като ми зададахте въпроса, нали, на бърз кадър минава всичко, но това е като рожба, дете. Да, няма как отглеж, да ги сравняваш. Отглеждаш го, раждаш го. Аз, например, страшно обичам творческия процес. За мен това е най-креативната и най-пътя, който изминаваш до върха. И това е невероятно нещо. Ако ти успееш да го минеш добре този път, след това вече спектаклите стават едно огромно удоволствие, защото наслагваш. Един с един спектакъл няма еднакъв. Да. Дори в една и съща. А в това изкуство има много лишения. Включително аз си мисля от храна, включително почивка и спокойствие, както се разбра. Но кое лишение е най-тежко и непосилно за вас? Не знам, аз никога не съм се чувствала лишена от нищо, защото така съм възприела, че това е моя живот. Да. Аз съм посветила живота си, любовта си,
всичко, което съм искала да представя себе си, другите и така и продължавам на балета. Това е начин на живот. Значи, ако ти не искаш да се лишаваш от нищо, просто не се занимаваш с това. А вярно ли, че балерините се хранят по стриктен режим? Когато има периоди, в които ти се налага. Добре, как поддържа фигурата си една балерина? С много работа. с работа, да. Не, иначе ние нямаме никакъв специален, даже аз бих казала, че балерините доста добре готвят и доста добре се хранят. И ви включително готвите добре, да. Да, може би, защото наистина има някакви времена или някакъв период. Особено пубертета е тежка възраст, защото тогава се пълне обикновено, което е независимо от теб. Това е чисто хормонално развитие. Метаболизма се променя. И тогава наистина на по-голямата част от момичетата, нали, най-вече момчетата не са засегнати особено от този проблем, им се налага наистина да погладуват и може би благодарение на този период после така поддържат, гледат да поддържат винаги една. Не казвам, че не се спазват диети или не се мисли за храната, но пък това е част от нашата хигиена. Но то се изразходва много енергия на практика. Ами всеки човек трябва да внимава какво яде и какво прави. Сега аз предполагам, че сте танцувала Лебеда на Сен-Санс. Да. Невъзможно е да не сте го правила. Да, това беше първата роля на 4 години и половина. Аз също съм свирила, да ви призная. И даже това ми беше любимата пиеса. Лебеда на Сен-Санс. Сега ще го чуем преди да завършим нашия разговор. Шлагер Рандево 90,5 FM. Много важно, аз и това се мъча тук. Продължаваме нашия разговор, да кажем какво е важно. Сега с Силвия Томова, директор и хореограф на балетната трупа на Държавна опера Русе. Сега да ви попитам, разбрах, че имате дъщеря, внучка, те занимават ли се с балет? Дъщеря ми завърши балетното училище в София. Да. Но тогава бяха доста сложни години и нямаше много... Сложно беше тогава наистина. Голяма част от децата, които завършваха по това време, просто се отказаха с балет да се занимават. Нямаше реализация. Нямаше, нали? Както пък друга част, голяма от другите, от нейните съученици, например, просто директно заминаха за чужбина. Казаха, не, нали? И те, голяма част, не че танцуват балет, просто отидаха, почнаха с това и се преквалифицираха в последствие. Тя беше много честна. Тя ми каза, аз не съм като тебе. Аз не мога всеки ден да ставам в 7 часа и в 8 и половина да съм в залата. Това е абсурд. Хубаво е, че била честна към себе си. Да, но това, че получи това образование и това възпитание и тя израсна от бебе, нали, сред операта, сред балета, сред спектаклите, зад кулисите, нали, така израстват нашите деца, между другото. Продължава и до сега да оказва огромно влияние. Внучката ми е прелесна, тя Господ я е създал, затова надявам се, че по нейно желание обаче, защото това на сила не става, че може би ще имам такъв последовател в нейно лице. Аз се надявам внуците ми да се реализират като музиканти в едни по-добри времена, които може би това ще се случва дори в България, защото по същата причина, както и при вас, и моите съученици са по света и са се реализирали там като музиканти. Ами това е една добра тема, която подхванахме, защото всички родители трябва да са наясно, че това са изкуства, които първо са страхотно престижни навсякъде по света. Така е. Навън, когато... И се ценят и се уважават. Уважават безумно. Тоест, че има смисъл децата да се учат на това. България има прекрасна школа, както музикална, така балетна и всякаква от друга род, певческа, разбира се. И че има смисъл те да започнат да учат. Дори тук да завършат, те винаги могат да се реализират навън
защото ще бъдат добре обучени. Защото това изкуство е един универсален език. Ма не, и света е отворен вече, той не е, нали, той е свободен, той, пазара е свободен. Ако ти имаш силите и си се научил добре, отиваш, явяваш се на конкурс 2, 3, 5 и винаги ще си намериш работа, а и ще се реализираш. А травмите и болката могат ли да те откажат в един момент от това призвание? За съжаление, зависи от травмата. Има травми, които просто по принуда могат да накарат, не ние да накарат, а да те принудят, да принудят съответния артист да прекрати тази кариера. Но в балета, понеже той е канон, той има правила, много важно е правилно да работиш съзнателно, концентрирано, защото когато работиш така, ти сам се предпазваш от травми. Другото, което е, че трябва да има голяма профилактика, т.е. трябва да има наблюдение медицинско и рехабилитация. Това, което в момента липсва във всички балетни трупи в България. Когато имаш медицински надзор, когато имаш масажист, кинезитерапевт, който да може да реагира предварително, да бъде с нас на сцената, ако ти се случи нещо или в залата, или да можеш моментално да се обърнеш към това. Ми, травми... Това е като в спорта. Да, разбира се, да. Същото е. Абсолютно травмите се намаляват страхотно много. А кои са най-ярките ви предизвикателства като директор и като хореограф? Може би това, което предстои сега? На европейските сцени. Понеже аз съм била 5 години директора на балета в София, една година на балета в Пловдив и сега съм тук в Русе вече трета година. По различните етапи, различно в София, голямо предизвикателство беше, когато аз обожавам Джордж Баланчини и исках на всяка цена нашата трупа да има Баланчини и успях. Исках да имаме Suite en Blanc на Серж Лифар и го направих заедно в един сезон с Гранд Опера Парижката в един сезон. Исках да поканя от Петербург, направих с моя голям приятел и със студент и неговата съпруга Махар Вазиев и Ирена Ченчикова с Петербург, направих Спящата красавица за София. След това още един проект на един триптих с пролетно тайнство Рахманинов и Прокофиев, три неща, метаморфози, кротката на Достоевски и пролетно тайнство с Михаил Шамякин, невероятен художник и Домбена Пандурски, която е българка, много интересна хореограф, която креатира, работи в Германия и в Петербург навсякъде, т.е. във всяко едно време. След това успях да направя някакви образци за трупата в Пловдив, за Спяща красавица, да ги дигна на палци. Разбирате ли, нивата са различни. Тук просто ние си създадахме една прелесна трупа. Прелесна. С много добър репертуар класически. В русинската опера. Вече за Руса говорим. Репертуар, който е не само, че го имаме документално представен. Той на сцената изглежда страхотно. Лебедите са лебеди, вилисите са вилиси, нали, защото ние имаме и Лебедово, и Жизел, Дон Кихот, Лесникът Рушачка, вече и на откровения, модерни заглавия. Аз поставих Ромео и Жулиета и Полет към светлината, неокласика. Това също беше голямо предизвикателство за мене, защото това беше първият спектакъл, с който аз се представих тук. А пък и трупата, защото реших, че по-добре аз да поема отговорността, отколкото да каня някого и да кажа, ах, къде си ме извикала сега, ти тук, нали? Обаче се представихме страхотно, показахме спектакъл в София, мина с голям успех. Сега Снежанка и седемте джуджета по музика на Александър Йосифов, където имаме дечица от музикалното. Русенец, да, Александър Йосифов. Нали сте запозната, че той е русенец? И всъщност съм много благодарна госпожа Доканова, защото тя с много голямо удоволствие, което пък за нас е добре, защото приемственост трябва да има, да, в изкуството. Да. И тези прекрасни деца... Те госпожа са Доканова е много дейна, наистина. Да, аз учих музикалната гимназия, тя ми беше учителка по история на музиката. Да, и благодаря и на Дени Ценцева, която пък ги репетира, винаги са страшно изрепетирани, подредени, но т.е. ето, че, нали, имаме вече взаимни успехи. Ние с този спектакъл ще гостуваме в София с Снежанка и седемте джуджета заедно с децата от НОИ на 14 юни.
ще бъдем в София, в музикалния театър, Държавен музикален и балетен център. А я ми кажете, балета ощети ли ви с нещо всичките тези години? Сигурно ме ощетил с нещо. По-скоро аз съм ощетила хората около себе си. Защото нашата работа и въобще и натоварването и концентрацията е сложна за разбиране и за търпение, може би. Така че може би и по-скоро това съм ощетила. Лишила съм от присъствие семейството си, детето си, нали, предизвикала съм вероятно някакви неприятни усещания в близки хора, защото те започват да се дразнат, когато не си на разположение. Да, това е много голямо себе отдаване. Аз пък не съм човек на разположение. Да. Просто лично решение. Свободолюбив човек, така, доколкото можах да ви усетя в този разговор. Благодаря ви. Желая ви невероятен успех. И като се върнете да дойдете да ни разкажете как е минало турнето. Много ви благодаря. Сега ще завършим с класиката на Чайковски, мой любим композитор, и Лебедово езеро. Благодаря ви. Добър час. Благодаря.